Здравейте, уважаеми зрители! На 1 ноември вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Добрич почете паметта на народните будители с множество събития. Тържествата започнаха с водосвет и поднасене на цветя на паметната плоча на първото класно училище в града. Тържествата в Добрич на 1 ноември по повод Деня на народните будители започнаха с тържествен водосвет в храм Света Троица, отслужен от добрички духовници. На събитието присъстваха кметът на града и неговите заместници, председателят на местния парламент, общински съветници и служители в областна администрация, народни представители, учители. Божено заспиване, дай Господи вечен покой, на починалите твои ръби, допренесли за просветата на нашият народ и съхрани тяхната памет вечно. Тържествата продължиха с поднасене на цветя. Под звуците на духова музика на паметната плоча на първото заемно училище, разположена в двора на църквата. В церемонията се включиха ученици от хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий, която се явява пряк наследник на първото класно училище. Какво ви каза вашия учител? Пожелание да направим нещо, което да издържи също толкова дълго, колкото училището, близо 145 години, да постигнем нещо, което ще се запомни. Кои са за теб народните будители? Ами, нашите учители, писателите и всички хора, които ни карат да правим нещо важно за нас. Денят на народните будители ознаменува делото на българските просветители, книжовници, революционери, будители на възраждащия се национален дух, стремеж към образование и книжовност. Празникът се отбелязва от 1922 година. През 1945 честването е отменено от комунистическия режим. След дълго прекъсване през 1992 година традицията на празника е възобновена. На тържествено честване на Деня на народните будители днес бяха връчени годишните награди Добрич в областта на културата и науката. Церемонията се състоя в огледална зала Нели Бошкова. Индивидуалната награда бе присъдена на историка Радослав Семенов за цялостния му принос в подготовката на събитията за отбелязване на 100 години от Добричката епопея. Всъщност той има огромна заслуга за популяризирането на тази забравена страница от българската история. Посветих доста години, бих казал вече, от живота си да изследвам какво се е случило през онези славни дни край нашия град. И тази битка някакси наистина смятам, че беше забравена, беше незаслужено пренебрегната. 100 години след Добричката епопея ние установихме, че има славни моменти в историята на града ни, за които не сме учили и които не познаваме. Но ние разбрахме за всичко това, защото вие, точно както възрожденските преписвачи, пътуващи му нас с помоществователи и читатели, съхранявахте в годините парченцата памет. И защото след мрака на безвремието, вие доразвихте и попълнихте празнината в родната ни история. Тази година колективната годишна награда бе присъдена на регионален клуб 46-ти пехотен Добрички полк към Национално дружество Традиция за организацията и активното участие във военно-историческия фестивал Добричката епопея 1916 и множество други събития с международен, национален и регионален характер. Един по-мъдър човек от мен беше казал, че едни пишат историята, други я правят. Аз мисля, че има и трета категория такива, които я показват. И това са моите приятели от Добричкия клуб 46-ти пехотен полк. Кметът на Добрич връчи големите награди, плакети и почетни грамоти на изявени личности за ярки постижения в обществения и културния живот на града и за юбилейни годишнини. Нашето дело е да възкресим паметта на мъртвите, да я сведем до знанието на живите и благодарение на това да създадем новото поколение горди българи. Защото народ, който не помни историята си, няма бъдеще. А пред нашия народ трябва да има бъдеще. Разширен репортаж от церемонията по връчването на духовните награди можете да гледате утре в рубриката Добруджа днес. Посреднически дейности за бърза регистрация на коли пред КАТ има от 10 години и инспекторите от сектора са правили всичко, което закона позволява за ограничаването им. Това съобщи днес началник сектор пътна полиция Жулиан Минев. Той коментира ареста на задържана с подкуп служителка от група регистрация.
Неприятен е фактът, че служител на полицията е извършвал неправомерни действия. Така шефът на пътна полиция Жулиан Минев коментира ареста на чиновничка в КАТ, заловена с подкуп. Той допълни, че регистраторите на коли пред КАТ са факт от 10 години, правени са множество опити за ограничаването им. Те са факт от 2007 година. И вече почти 10 години. Ние системата работи. Се борим, нали, да бъдат ограничени до минимум. За съжаление, ние не можем действаме с законови правомощия, които можем да прилагаме. Сигнал за участие на служители от полицията в схемите за бърза регистрация на коли не са постъпвали от 10 години, увери Минев. Имало е случай на примерно жалби и така нататък, на всички сигнали са извършвани проверки, но спрямо сигнали за участие на наши служители в някакви схеми не сме получавали. В момента, освен прокурорска проверка, тече и вътрешна на ниво областна дирекция. Тя обаче е насочена само към въпросната задържана служителка. Припомняме, че преди седмица при специализирана операция в сектор пътна полиция, ръководена от окръжна прокуратура, бяха задържани 7 души за 24 часа. Сред тях и две служителки на КАТ Добрич. Малко по-късно стана ясно, че обвинение е повдигнато само срещу 59-годишната Нели Г, която е заловена с 10 лева за бърза регистрация на кола. А днес стана ясно, че втората жена е на работното си място. Един слепец изминава по няколко километра пеш, два пъти седмично, за да си купи хляб от съседно село. Кое принуждава 65-годишният Стефан Ангелов от Пчелино да върви сам самичък по шосето, въоръжен срещу профучаващите коли единствено със самоделен бастун? Срещаме Стефан в центъра на родното му село. Споделяне, че се връща от Славеево, откъдето си е купил хляб. Питаме го какво прави напълно сляп човек като него сам на пътя. Кай ми, майка ми почина. Имам сестри, те са пръстат, никой не ще да му обръща внимание. Къде сте тръгнал така сам по пътя? Отих да си имам в село, в Славеево хляб. Тук не ми дават, лъжат в парите. Там в другото село ми дават на версия. И ако се получат, взема се пенсията, като отида татъка, плащам си винага. Магазинерката в Славеево го познава отдавна. За нея той е клиент като всички останали и също го е питала защо му се налага да рискува. Аз съм зле с него, като са се възползвали от това, че е незреш и не са били в коректно положение с него. Стефан живее само от няколко години. Няма личен асистент, не получава помощи, защото пенсията му надвишава необходимия минимум. Признава, че го е страх да се движи сам по пътя, но рискува. Куда пра? Риск! И въблъсни ми има, то дърпва си в тревата паща блъсни. Собственоръчно си е спретнал бастун с метален накрайник, за да разпознава по звука му асфалта и оградите. Държи да ни покаже в каква мизерия живее и ни кани у дома си, схлупена кирпичена къщичка, наследена от прародителите. Единственият лукс тук са електричеството и течащата студена вода. Жена му го напуска преди 5-6 години, защото изпират парите като личен асистент, а преди 3 години умира майка му, която до последно се грижи за него. Стефан няма земи и не получава рента, а само малка градина, но никой не я обработва. Искат без пари. Аз си казвам, дай едно, поне 60 ля. Муче, много скъпо. 60 ля, много скъпо. А викам, само да си, да си взема на месеца да си купя хапчета. Стефан споделя още, че съселяне му искали по 50 лева, за да го заведат до Добрич на медицински преглед. Склонен е да се установи в социален дом, но не може да се свърже с такъв с хора с увреждания. Дори за пенсията плаща на човек да му я взема от областния център, защото няма кой да му помогне да подаде заявление за получаване в селото. Кметът Марин Савов заявява, че многократно са правени опити Стефан да бъде подпомогнат, но е конфликтна личност и никой от 300 жители на селото не желая да му стане асистент. Той трябва да има роднинска връзка, за да стане някой асистент и да или доброволно да поиска да му стане асистент. А такъв човек в селото няма. Защото човекът е конфликт на личност. Той първо е женен според закона. Подготвихме му документи за старчески дом, той не изяви за желание да отиде. Според кмета Ангелов получава над 200 лева пенсия, затова не попада в никакви графи за помощ.
Община Добрич ви кани да гледате волейболния матч на Добруджа 07 от Шампионската лига в спортна зала Добротица. На 2 ноември от 20 часа любителите на волейбола ще имат възможността да гледат пряко матча между Добруджа 07 и холандския Абиант Ликъргъс Гронинген в зала Добротица. Поканени са всички желаещи да проследят срещата, която ще бъде предавана директно по БНТ HD. Община Добрич призовава гражданите да подкрепим нашия волейболен отбор, който заслужава да бъде победител, входът е свободен. Какво ще бъде времето през следващите дни, ще разберете, ако останете с нашата прогноза. От мен приятна и спокойна вечер! Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Ясно и студено ще бъде времето тази нощ с минимални температури около 2 градуса. Утре ще е предимно слънчево, ще духа слаб югозападен вятър. Максималните температури ще достигнат 13 градуса. Четвъртък остава слънчево, като дневните температури ще се повишат още и живакът в термометрите ще показва 17 градуса, минимални 6. Петък слаб северозападен вятър ще донесе облаци, почти през целия ден ще е дъждовно. Температурите ще спаднат и максималните ще бележат стойности от около 10-11 градуса. Са минимални 4. Добре дошли в Пиано Бар Мелоди. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Пиано Бар Мелоди отново с изненада за вас в края на всеки месец тумбла с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Пиано Бар Мелоди – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно в прилична доза висококачествени напитки. Пиано Бар Мелоди – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламен и Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Пиано Бар Мелоди за вашето муминско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Пиано Бар Мелоди. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.